Включвам. Ама не знам сега. Да, айде, включена си. Двамата сте. Айде, 3, 4, старт! Вижте го! Много яко! Продължаваме! Ред! Даде! Ще изкачиш! Кой сега е? Номер 1? Групата от Коте Лечев. Дължите ли ма? Чакай да сложа памперса. Ама няма, през цялото време е клип, откакто съм го включила. Стига! Гъза ми се запали! Не! Запаля цигарата! Как се изключва? Пак ще искаш, като снимка.